Какви са симптомите на гестационния диабет? Той обикновено се проявява между 24-та и 26-та гестационна седмица. По тази причина в посочения период се прави специален тест, наречен глюкозотолерантен. За съжаление, повечето жени, страдащи от този вид диабет, нямат симптоми. Възможно е да се изпитат някои от изброените по-долу оплаквания, жажда, често уриниране, умора и, разбира се, захар в урината, която би трябвало да бъде установена при някой от вашите посещения в женската консултация.